театъра буквално мигновено взе решение да се присъединим към тая кампания. Всички знаете, че ние основно работата ни е подчинена в името на децата. Аз писах и на майката. Всъщност най-голямата награда за нас ще бъде Филип да бъде в театъра и да изгледа всичките ни постановки, да можем всички да го прегърнем, да играем с него. Това е най-голямата награда, която ще ме направи истински щастлива. И понеже имаме такава нагласа, затова такива неща при нас се случват често. Ние имаме и други благотворителни стъпки. И това за нас не е някакво изключение, че сме направили някакво много голямо изключение. Напротив, има и хора, които си спомнят и много други наши акции. И ще продължаваме. Защото, пак казвам, театъра трябва да бъде полезен за всички, не само с спецификата на своето изкуство, а и като гражданска позиция. Пожелавам на всички номинирани успех. Всички имат право да получат тази награда и естествено и благодаря и на самаряни, които се оглеждат за тези хора, които имат отворени сърца да помагат и ги показват на обществото по този начин с тези номинации и казват на всички да, духовното е това, което ни пази, което ни съхранява и то е нашето богатство. Щастието е в малките неща. Щастието не е в някаква страхотна, голяма, постигната мечта, някакви велики планове. Не, щастието е в самия момент и в малките неща да можеш да ги споделиш с другия, да видиш насреща едни очи, които те разбират, когато говориш, когато имаш действие, правиш някакъв акт на благотворителност или правиш акт на добро спрямо някой. Когато насреща видиш очите, това ти стига.